Здравейте, аз съм Диди и ви представям една от рецептите на поредицата Taste of Veg на Syngenta. Сега ще ви покажа един вегетариански тарт, който може да използвате както за гарнитура, така и за предястие. За тази рецепта са необходими 1-2 домата, една зелена чушка, няколко моркова, малко пресен лук, една тиквичка, няколко стръка целина и салата снежанка за гарниране. Подправяме със сол и зехтин и оставяме за 30 минути да престои.